Ecco qua, ma tu? Ecco come non è un stomach. Di fai? No, mi piace signor. Alexander, c'è tutto? Vuole? Signor. Ти ги чакаме да се появят на терена. Няма много хора, това прави впечатление по трибуните. Много малко хора, да, се пак е страда, 17 часа и 30 минути. Но истинските фенове са тук. Чакаме всеки момент отбора да се появи. За отбора на Локо Пловдив Йохан Ази се завръща в състава. Това е интересният момент. Без Любопене в начало, разбира се. Ето ги. Съдиите, Любомиров от Перник ще ръководи този матч. Ето ги и съставите на двата тима. Ще ви ги кажа след малко. В отбора на варненския тим прави впечатление за връщането на Иверо Меш. Ето го е Ахмедов. И ще хване новия треньор. Ето го и новия старши треньор. Ники Киров. Да му пожелаем успех. Ето го Николай Киров, който се запътва към резервната скамейка от другата стадиона. Ще ги обива след малко набързо съставите на двата тима, без никакво притеснение. Успех на Ники Киров. Бях започнал да ви казвам, че Иве е вече на разположение, както и Бутов на старши треньора Киров. Мартин Велиско, вратар Матео Петрашило, след номер 4, Франио Пърце, Александър Цветков, Филип Лесняк, Ивей Ромеш, Кристиян Ивич, Пако Нате, Ахмет Ахмедов, Антонио Вутов и Ангел Грънчов. Това са момчетата на Спартак Варна, които стартират в днешната среща. За Локо Пловдив, Лутов на вратата, Ангел Лясков, Хорке Портокреро, Калоян Костов, Оливар Камдем, Ефели, Ивайло Иванов, Жулен Лами, Марсилио Делима, Димитър Илиев капитан и Хуан Санчес с номер 9. Това пък са момчета, които избра Димитър Палазов. Казах ви, че през тази седмица старши треньора на пловдивчани Любо Пенев беше освободен, по-скоро според мен изгонен от пловдивския тим, а пък отбора на Спартак Варна вече може да се похвали с нов треньор, опитния Николай Киров. Дано той да внесе някакъв ред в редиците на соколите. Матчът започва след секунди.